чудесата на Корана. Тайната в желязото. Тайната в желязото. Желязото е един от елементите, на които се обръща внимание в Корана. Дори има сура с името Хадид, което означава желязо. В 25 стих на сура Хадид се казва: „Ние свалихме желязото, в което има силна твърдост и полза за хората“. В този стих терминът ензелна се използва за описване на създаването на желязото, което означава свалихме. Обаче това, което знаем, е, че желязото се извлича от земята, т.е. трябваше да се каже извадихме желязото, а не свалихме. Но ситуацията не е така. С използването на термина свалихме, в аятът се оказва важна научна тайна. Ето какво: за да се образува желязо, е необходима висока температура. Необходимата температура за това не се намира нито на Земята, нито на Слънцето. Слънцето има температура на повърхността от 6000 градуса по Целзий и температура на ядрото от 15 милиона градуса, което не е достатъчно за образуването на желязо. Желязото може да се образува само в звезди, които са много по-големи от Слънцето, с температури от няколко стотин милиона градуса. Когато количеството желязо в тези звезди надвиши определеното ниво, те не могат да го задържат и избухват. Разпространението на желязото в космоса става именно чрез тези експлозии. Всички астрономически доказателства показват, че желязото в земните мини идва от огромни звезди извън Слънчевата система. Не само желязото на Земята, но и цялото желязо в Слънчевата система е дошло от космоса. Както споменахме, температурата на Слънцето не е достатъчна за образуването на елемента желязо. От всичко това можем да разберем, че желязото не е било формирано на Земята, а е било свалено от супернови, както се казва в същия стих. Тази информация не е могла да бъде известна преди 1400 години, когато бе ниспослан Коранът. Ако не е било възможно да се знае, как тогава тази информация може да бъде обяснена? Може ли да има обяснение, освен това, че Коранът е книгата на Аллах? Също така в стихът се споменава, че желязото има голяма полза за хората. Въпреки че в периода, когато този стих бил ниспослан, хората използвали желязото само за изработка на мечове и не знаели за другите му ползи, Коранът казва, че в него има големи ползи за хората. Сега да разгледаме последните научни открития за желязото. Без атома на желязото в космоса не би било възможно животът, основан на въглерод. Тоест, не би имало супернови, не би имало затопляне на Земята в началните й етапи, не би имало атмосфера или хидросфера, не би имало защитно магнитно поле, не би имало радиационни пояси на Ван Алън, не би имало озонова обвивка, не би имало метал, който да формира хемоглобин в човешката кръв, не би имало метал, който да намалява реактивността на кислорода и не би имало метаболизъм, основан на оксидация. Важността на атома на желязото вероятно става лесно разбираема с тези обяснения. Това е изключително значимо и мъдро, че в Корана се обръща внимание на желязото и се казва: в него има големи ползи за хората. Освен всичко това, в посочения стих има още една тайна. Тази тайна е следната. Стихът за желязото е 25-тият стих от сура Хадид. Този стих съдържа две математически загадки. Първо, сура Хадид е 57-та сура на Корана. Когато името на сурата се каже с определителен член, тя става Ел Хадид, а числовата стойност на тази дума в арабската азбука, абджад, е 57. Това съвпада с реда на сурата в Корана. Ако вземем думата без определителния член, т.е. само Хадид, числовата й стойност е 26, което е атомният номер на желязото. Така, когато гледаме на името като Ел Хадид, числовата стойност е 57. Това е редът на сурата в Корана.
Когато погледнем само Хадид, числовата стойност е 26, което е атомният номер на желязото. Сега, нека разсъждаваме честно. Как може един човек, живеещ в пустинята преди 1400 години, в епоха, когато науката и технологиите не съществували, да знае, че желязото е изпратено от небето и че има големи ползи за хората? И как е възможно той да добави тези числови съвпадения в книга? Може ли това да бъде възможно? Кой разумен човек би могъл да повярва в това? Когато става въпрос за Корана, да го наречеш човешка реч е все едно да затвориш очи пред слънцето, което осветява земята. Този, който затваря очи, прави нощта само за себе си. Нека благодарим на нашия Господ, който не ни оставя в тъмнината и прави нашата нощ ден със светлината на Корана.